Здравейте хора, вижте как направихме терена. И днеска го чистим. И скамейката, ето я. И първият човек, който ще ви покажа е Пламен! Втория ще бъде Гошко! Виж в камерата, бе! Виж в камерата. И в третия ще бъде Сашко! И четвъртия ще бъда аз, Иво. И вижте колко хубаво си метен, чистим тук скамейката. Вижте какво правим. Купихме врати, потници, капитански ленти. Ръкавици за врата. Ръкавици за врата. Да не купим ръкавици, брат. Ние ги купихме, няма нищо. Няма нищо, ще станат за резерва, ако не ги намери Гошко. И купихме 2 големи врати за колко пари? Мрежи. Да, за колко пари? За 200 лева. 300, бе? 200, бе. 200. Да, 200. И другите всички неща общо са 380 лева. И бутонки си купихме. Но аз имам бутонки. Той на тавана са. Моите ги откраднаха някой. Моите ги откраднаха. И други хора ще идват, ще правят. Брат, виж го, Гошко! Гошко, събрани се. И вижте какво ще правим днес. Ще чистим всичко. Слагаме пари всеки ден. Ще купиме... Идвам ли с тебе да се запишеш? Къде? На футбол. Да. То е 7 часа. Сега часата е 6 часа. Не. И ще манем всичко. Ще маним всичко. Ще маним всичко и това ще манем. Всичко ще манем, вижте колко.